Здравейте, приятели! Днес ще говорим за нещо изключително важно и тревожно, което засяга хиляди пенсионери в нашата страна и може да ви струва до 30% от месечната пенсия. Става дума за принудително възстановяване на надплатени суми, което Националният осигурителен институт, или НОИ, започва да прилага с нова сила. Тази информация е критично важна и ви призовавам да останете до края, за да разберете дали вие сте сред тези, които ще бъдат засегнати. Не губете нито минута. Абонирайте се за канала още сега, натиснете бутона за харесване и да започваме веднага, защото времето е от значение. Ядрото на проблема, как беше преди и какво се промени сега. Десетилетия наред системата за изплащане на пенсии в България, както и в много други страни, е оперирала с определени допускания и до голяма степен се е разчитало на добросъвестността на гражданите да декларират всяка промяна в обстоятелствата си, която би повлияла на размера на тяхната пенсия или на получаваните допълнителни социални помощи и добавки. Нека бъдем напълно ясни, не става въпрос за нов закон, който изведнъж решава да отнеме 30% от всички пенсии. Това е дълбоко погрешно тълкуване и източник на ненужна паника. Проблемът, за който говорим днес, проистича от много по-стриктното и ефективно прилагане на вече съществуващи норми, които касаят възстановяването на неправомерно получени суми. Преди години, когато информационните системи бяха по-разпокъсани и обмена на данни между различните държавни институции, например НОИ, Националната агенция за приходите, НАП, Агенцията по заетостта, общините беше ограничен или забавен, евентуалните надплащания често оставаха незабелязани за по-дълги периоди. Откриването им беше по-трудно и отнемаше повече време, а в някои случаи изобщо не се случваше. Какво се промени? През последните години държавата инвестира значително в модернизацията и интеграцията на своите информационни системи. Това означава, че НОИ вече има пряк и бърз достъп до данни от НАП относно доходи от труд, от Агенцията по заетостта за регистрирани безработни, от ГРАО за актуално семейно положение и други важни обстоятелства. Тази интеграция позволява автоматизирана проверка и кръстосана референция на данни в реално време или поне с много по-малко закъснение от преди. В резултат, всяко несъответствие между декларираното от пенсионера и реалното му положение, което води до неправомерно получаване на по-висока пенсия или добавка, бива засичано много по-бързо и по-прецизно. И когато такова надплащане бъде установено, законът е категоричен. Сумите трябва да бъдат възстановени, а механизмът за възстановяване най-често включва удържане на до 30% от месечната пенсия, докато цялата надплатена сума не бъде погасена. Така че промяната не е в правилата за възстановяване, а в способността на държавата да ги прилага ефективно и бързо. Основна част е подробен анализ, какво трябва да знаете, кой да се притеснява и кой не. Нека сега разгледаме в дълбочина какво точно трябва да знаете, за да разберете дали сте потенциално засегнати от тази мярка. За да не предизвикваме излишна паника, е важно да разграничим ясно кои групи пенсионери са изложени на риск и кои могат да бъдат спокойни. Кой трябва да се притеснява? Пенсионери, които работят и получават пенсия, свързана с прекратяване на трудова дейност или с ограничения за доходи. Това е най-голямата група, изложена на риск. Много хора се пенсионират по условия, които изискват прекратяване на трудовата дейност или налагат ограничения върху размера на дохода, който могат да получават, докато са пенсионери. Например, ако сте пенсионирани за осигурителен стаж и възраст, но сте го направили по условията на някои по-ранни режими, които изискват прекратяване на трудовия договор, и в последствие сте започнали отново работа, без да декларирате това пред НОИ, може да сте в нарушение. По-често обаче става въпрос за на ранни пенсии или пенсии за стаж по категории труд, при които има изрични ограничения за дохода от трудова дейност. Ако сте започнали работа и вашите доходи от нея превишават определени прагове или просто не сте уведомили НОИ за стартирането на нова трудова дейност, то цялата сума на пенсията, получена за периода на работа или част от нея, може да бъде счетена за надплатена. Пример 1, случаят на Гежа Иванова. Гежа Иванова е на 62 години и получава пенсия за ранно пенсиониране в размер на 850 лева. Условието за нейното пенсиониране е да не извършва трудова дейност или да декларира доходи от такава дейност, ако те не надвишават определен праг, който е по-нисък от размера на нейната пенсия. Ето, че от януари миналата година тя започва работа на граждански договор като консултант, получавайки месечно възнаграждение от 600 лева. Гежа Иванова погрешно
по-успешно смята, че тъй като работи на граждански договор, а не на трудов, не е необходимо да уведомява НОИ. През последните 15 месеца тя е получила 15 850 шилош 12 750 лева пенсия, но и при проверка на данните от НАП открива нейните доходи от граждански договор. Установява се, че за периода от януари миналата година до момента Гежа Иванова неправомерно е получавала пълния размер на пенсията си, тъй като е имало ограничения за доходите, което тя е нарушила. Какво следва? НОИ изчислява цялата сума, която тя е получила над допустимия праг или в нарушение на изискването за липса на трудова дейност. Да приемем, че за всеки от тези 15 месеца тя е трябвало да получава с 300 лева по-малко. Общата надплатена сума е 15 месеца, 300 лева месец, 6, 4 500 лева. Сега НОИ ще започне да удържа от нейната текуща пенсия до 30% от нейния размер, което прави 0,30, 850 лева, шарша 255 лева месечно. Това ще продължи, докато сумата от 4500 лева бъде изцяло възстановена. Това означава, че Гежа Иванова ще получава намалена пенсия от 850, 255, 595 лева за следващите приблизително 18 месеца. 4500, 255, 1865. Това е сериозен удар по бюджета и който можеше да бъде избегнат с навременно уведомяване. Пенсионери, получаващи добавки за членове на семейството, чието обстоятелства са се променили. Много пенсионери получават различни добавки към пенсията си, например за отглеждане на деца, за съпруга инвалид или за други зависими членове на семейството. Условията за получаване на тези добавки са строго дефинирани и всяка промяна в обстоятелствата на тези лица, например детето навършва пълнолетие и започва работа, съпругата започва работа или нейното здравословно състояние, се подобрява до степен, че вече не е зависим, трябва незабавно да бъде декларирана пред НОИ. Ако това не се случи, получените добавки за периода след промяната ще бъдат счетени за неправомерно изплатени. Пример 2. Случаят на Ген Петров. Ген Петров на 70 години получава пенсия от 900 лева, към която се добавя и месечна добавка от 150 лева за неговия син с трайни увреждания, който е бил изцяло зависим от него. Преди 8 месеца синът му, благодарение на успешно премината рехабилитация и програма за подкрепена заетост, започва работа на 4-часов работен ден и вече има собствени доходи, които надхвърлят прага за зависимо лице според правилата на НОИ. Ген Петров е щастлив от успеха на сина си, но забравя или не осъзнава, че трябва да уведоми НОИ за промяната. През тези 8 месеца той продължава да получава добавката от 150 лева. Какво следва? След като НОИ получи информация за трудовата дейност на сина му, например от НАП или от Агенцията за хората с увреждания, ще бъде установено, че добавката е надплатена. Общата сума е 8 месеца, 150 лева месец, ширно 200 лева. НОИ ще започне да удържа от пенсията на Ген Петров до 30% от размера ИТОТ. 0,30, 900 лева, 270 лева на месец. Ген Петров ще получава 900, 270, 630 лева пенсия за следващите приблизително 4,5 месеца, 1200, 270, 444, докато сумата бъде възстановена. При получатели на инвалидни пенсии, чието състояние се е подобрило или са започнали работа, надвишаваща допустимите лимити. Хората с инвалидни пенсии подлежат на периодични преосвидетелствания от ТЕЛК, Териториална експертна лекарска комисия. Ако при такова преосвидетелстване степента на трайно намалена работоспособност бъде намалена под изискваните прагове за получаване на пенсия, или ако започнат работа, която надвишава допустимите за тяхното състояние лимити без да уведомят, получените суми след промяната ще се считат за надплатени. Пример 3. Случаят на Ген Димитров. Ген Димитров е на 55 години и получава инвалидна пенсия от 750 лева месечно поради заболяване на опорно-двигателния апарат. В своето последно решение на ТЕЛК е посочено, че той трябва да бъде преосвидетелстван след 1 година. През това време, благодарение на интензивна физиотерапия и здравословен начин на живот, състоянието му значително се подобрява. Месец преди датата на преосвидетелстване той намира работа на непълен работен ден, която му носи 400 лева месечно, но това е над допустимия праг за доходи, докато е на инвалидна пенсия. Той не уведомява НОИ. След преосвидетелстването ТЕЛК установява, че процентът на неговата намалена работоспособност е спаднал под прага, който му дава право на инвалидна пенсия. Това решение влиза в сила с задна дата от датата на преосвидетелстването. Освен това НОИ засича и доходите му от работа. Какво следва?
НОИ ще установи надплащане от два източника. Първо, от работата му, ако тя е била в нарушение на условията, и второ, за периода, след като е трябвало да спре да получава пенсията поради намалената си работоспособност. Да приемем, че за 2 месеца той е получил неправомерно пенсия и е нарушил условията за доходи от работа. Надплатената сума е 2 месеца в 750 лева, САЩ и 500 лева. НОИ ще започне да удържа до 30% от сумите, които той евентуално ще продължи да получава като други социални помощи или други дължими суми, ако изобщо има такива, докато сумата не бъде възстановена. Ако не получава други суми, НОИ ще предприеме други действия за събиране на дълга. В случая, ако все още има пенсия, НОИ ще удържа 30% от нея или 225 лева месечно, докато се съберат 1500 лева, което ще отнеме почти 7 месеца. Фото – пенсионери, които са получили еднократни или извънредни плащания въз основа на условия, които по-късно се оказват несъществуващи. Понякога се отпускат еднократни помощи или допълнителни плащания, които имат специфични критерии за допустимост. Ако по-късно се установи, че критериите не са били изпълнени към момента на изплащането или са настъпили промени, които не са били декларирани, тези суми също подлежат на възстановяване. 5. Административни грешки. Макар и по-рядко, понякога НОИ сам допуска грешки при изчисляването на пенсиите. Ако в последствие такава грешка бъде открита и тя е довела до изплащане на по-висока пенсия за определен период, НОИ има право да си възстанови тези надплатени суми. Тук обаче е важно да се отбележи, че ако грешката е изцяло по вина на НОИ и пенсионерът е бил добросъвестен, понякога може да се приложи по-снисходителен режим или дори да се откаже възстановяване за минали периоди, но това е по-скоро изключение. Кой не трябва да се притеснява? Абсолютното мнозинство от пенсионерите в България не трябва да се тревожи от тези мерки. Ако вие получавате стандартна пенсия за осигурителен стаж и възраст, която е определена въз основа на вашите внесени осигуровки и години трудов стаж, и не получавате никакви специфични добавки, свързани с условия като зависими лица, трудоустрояване или ограничения за доходи, то вие най-вероятно не сте в рисковата група. Особено спокойни могат да бъдат тези, които са се пенсионирали по общия ред, не работят и нямат никакви промени в семейното положение или други обстоятелства, които биха могли да повлияят на пенсията им. Ако винаги сте декларирали всички промени в живота си пред НОИ, ако сте били прозрачни относно доходите си и сте спазвали всички изисквания, няма от какво да се притеснявате. Тези мерки са насочени към възстановяване на неправомерно получени суми, а не към произволно намаляване на пенсиите. Основна част 2, изключение от правилата, клопки и неочевидни нюанси. Сега, след като разбрахме кой е изложен на риск, нека разгледаме и някои важни изключения, потенциални клопки и неочевидни нюанси, които могат да променят картината. 1. Лимитът от 30% е максимум, а не задължителна ставка. Важно е да се знае, че удържането на 30% от пенсията е максимално допустимия размер. Но и по своя преценка и особено при обосновано искане от страна на пенсионера може да определи и по-нисък процент на удържане. Това обикновено се случва, когато 30% от пенсията би поставило пенсионера в изключително тежко финансово положение. Например, ако пенсията е единственият му доход, ако има сериозни здравословни проблеми, налагащи скъпо лечение или ако издържа други членове на семейството, в такива случаи е възможно да се договори по-малък месечен удръжка или разсрочване на плащането за по-дълъг период. Но за да се случи това, пенсионерът трябва да е активен и да подаде мотивирано искане. Давностни срокове за възстановяване. Въпреки че НОИ може да установи надплащане, съществуват законови давностни срокове, след които институцията губи правото си да изисква възстановяване на сумите. По принцип, за неправомерно получени осигурителни плащания, каквито са пенсиите, този срок е 10 години, считано от датата, на която е открито надплащането, а не от датата на самото надплащане. Все пак в някои случаи, особено когато става въпрос за умишлено въвеждане в заблуда или измама, давността може да е различна или изобщо да не се прилага. Важно е да се консултирате с юрист, ако случаят ви е сложен или ако смятате, че давността вече е изтекла. 3. Предаване на дълга на наследници. Ако пенсионерът почине преди да е възстановил изцяло надплатената сума, задължението за връщане на парите може да премине към неговите наследници, ако те приемат наследството. Това е особено неприятен нюанс, който малцина осъзнават. Наследниците могат да бъдат принудени да възстановят тези суми от полученото наследство. В някои специфични случаи, особено при липса на наследство или при отказ от него, НОИ може да се наложи да отпише дълга, но това не е автоматично. Добросъвестност срещу злоумисъл.
Начинът, по който се е стигнало до надплащането, има значение. Ако надплащането е резултат от административна грешка на НОИ и пенсионерът е бил изцяло добросъвестен, без да е допринесъл по какъвто и да е начин за грешката, може да има смекчаващи обстоятелства. В някои държави дори съществуват разпоредби, които освобождават добросъвестните пенсионери от задължението да връщат надплатени суми за минал период, като се прави само корекция за в бъдеще. В българското законодателство обаче, дори и при административна грешка, ако сумата е надплатена, тя по принцип подлежи на възстановяване. Разликата е по-скоро в отношението на НОИ и възможността за договаряне на по-лек режим на възстановяване. Ако обаче се установи злоумисъл, умишлено укриване на факти или измама, последиците са много по-сериозни, включително наказателна отговорност. И НОИ ще бъде много по-безкомпромисен при събирането на сумите. 5. Не всяка грешка е надплащане. Понякога се правят преизчислявания на пенсии, които могат да доведат до промяна в размера на пенсията за в бъдеще, но без да се изисква връщане на средства за минал период. Това обикновено се случва при актуализация на данни, които не са били налице при първоначалното отпускане на пенсията или при промени в законодателството, които имат сила за в бъдеще. Важно е да разграничавате такава промяна от установяването на неправомерно получени суми, практически съвети, специфични стъпки какво да направите. Ако смятате, че може да сте засегнати от този проблем или просто искате да се уверите, че всичко е наред, ето конкретни стъпки, които можете да предприемете. 1. Проверявайте редовно извлеченията от пенсията си и кореспонденцията с НОИ. Всяка промяна в размера на пенсията или уведомление от НОИ не е случайно. Четете внимателно всички писма и известия, които получавате от НОИ. В тях често се съдържа важна информация относно начина на изчисляване на пенсията ви, както и евентуални проблеми, които са възникнали. Ако забележите някаква нередност или необяснима промяна, реагирайте веднага. Надявам се тази информация да е била изчерпателна и полезна за вас. Ако имате въпроси или искате да споделите вашето мнение или опит по темата, моля, направете го в коментарите под видеото. Вашите коментари са ценни и могат да помогнат и на други хора. Не забравяйте да харесате видеото, ако е било полезно, и да се абонирате за канала, за да не пропускате бъдещи важни и актуални видеа. Благодаря ви, че бяхте с мен. Бъдете здрави и информирани.